гледане! Мисля, чузи си не знам, да какъв на мама аз да дам, да за маминия ден, да чудесен, да мен. Здравейте, познахте ли ме? Аз съм магиосникът, отдалече усещам, когато някой е тъжен и идвам да му помогна. Празничния ден никой не бива да загуба. Защо си тъжна, Янче? Защото не мога да избера най-прекрасният, най-скъпият подарък за моята майка, а празникът е днес. Не се тревожи, предлагам ти да отидем в страната на подаръците. Едно прекрасно момиченце. Познахте, ти си пролета. Да, аз съм пролета. Нося радост на света. Дето мина зелене, де погледна слънце грее, а усмивка дето брача, там разцъфват и цветята. Се
зеленчук. Свежа ряпа за салатка да си купи той със лук. Насреща му един важен господин от Европа е дошъл тук в нашите земи. Дядо, дядо, къде отиваш ти? Ряпа да си купя за салатка, пълна с витамини. Дядо, дядо, що така? Аз съм си донесъл от Европата пари, семенца си ти купи, ряпа посади, а като порасне, не само ти ще ядеш, а и твоето семейство. Взе дядо европейски семена и в градината си ги пося, а като ряпата избоя, гледай ти каква беля, кой ще я вади сега?